Здравейте! Аз съм Тоги, на 21 години от град Шумен. Следващите месеци тръгвам на път в страната, за да я видя и покажа по един различен начин. За цел съм си поставил да измина 27 области и да заснема 27 POV паркур видеа, които ще бъдат точно за този YouTube канал. А цялото това нещо ще го заснема и като влогове, които може да гледате във втория ми Instagram профил TogiPK Vlogva. Линк оставям долу. Нека да погледнем България през едни други очи, а именно очите на паркура. Това е Паркур из България. Започваме сега!